Здравейте хора, аз съм Сака ВГ. Днес ще играем Clash of Clans. Не съм много добър. Играя от един месец. Наистина не може да играят и от един месец. Сега ще ви покажа един християн, който но първо Алекс. Да се очудите. Гледайте. Хора, играя само от близо една година. 2. Най-много 2, да кажем. Най-много. Познавам хора, които играят от 2-3 години са много смисъл. Този християн, който щех да ви показвам. Толкова ли ти е тук, или? Това мини за елексира му на 6. Канон на първи, ограда на първи, уръдие на първи, трети така. Мина на четвърти. Не се развива според мен много добре. Ако според вас се развива добре, пишете долу в коментарите. То с малумник ще го нападнем. Ще загубят 19 купи. Ако не отидат всичките на главната. И поне главната струшихме. И мортара да трошим да не ни прави проблеми. И да си обираме тук най-спокойно. Айде 2 звезди. Поне да взем купи, че изгубих там колко. 25 купи, не помня вече. И то преди малко. Бай. Плюс 14 купи, кеф. И това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. И припомня ви, ако сте, че християн се развива добре, пишете долу в коментарите. И това беше всичко от мене и наскоро. Ще се надявам да снимам колкото се може повече на ден, защото имам много ангажименти и не става. Ще видим. И скоро.